грозното патенце. В един двор на една ферма си излюбили патенца. Всички били малки, красиви и жълти, освен последното. То било голямо, сиво и грозно, но майка му го заобичала. Но всички други животни постоянно му се подигравали. Даже братята му и сестрите му го кълвели и блъскали. Накрая патенцето не издържал и прехвърлил оградата. Бягал и стигнал до едно голямо блато. Изведнъж се чули гърмежи и кучешки лай. Грозното патенце се оплашило и се скрило в храстите. Там останало цял ден и цяла нощ. На сутринта заваляло сняг, станало много студено, премръзнало и гладно. Патенцето напуснало блатото и тръгнало на път. Стигнало до една малка къщичка, в която живеела една баба. Тя го приела в къщичката си. Освен бабата, в къщата живеел и един котарак. Той постоянно се подигравал на малкото патенце. И един ден през пролетта то не издържало и напуснало къщата на бабата. Ходил и накрая патенцето стигнало до едно езеро. В него плували три красиви бели лебеда. Те видяли патенцето и заплували към него. Сигурно те ще ме бият, помислило си патенцето и навело глава към водата. И тогава видял отражението в езерото и разбрал, че се е превърнал в красив лебед. В този момент до брега дотичали две деца. Вижте, дошъл е нов лебед, казали те. Той е най-красивият от всички.